Учение във връзка с извънредното положение направиха курсанти от Националния военен университет в Велико Търново. Бъдещите офицери разкриха военно-полева болница и кухня за 400 болни. Учението стартира на 8 април, а полевите, кухня и болница бяха готови само за 3 дни. Всички курсанти от университета са изолирани още преди да бъде въведено извънредното положение в страната. Вратите на висшето учебно заведение са затворени от 8 март, а курсантите нямат право да излизат. Тези мерки са взети с цел да се запази здравето на всички обучаващи се. Ако получим заповед от началника на университета, ние сме в състояние до третия час да развърнем този пункт на място, което той разпореди и да започнем да работим в близко населено място, включително в по-отдалечено, извън пределите на страната, ако се наложи. Цялата организация, цялата подготовка се води от старшини курсанти, т.е. хората, които след няколко месеца ще бъдат офицери. Аз съм много доволен, защото виждам добре подготвени и най-важно добре мотивирани млади хора, които след няколко месеца ще бъдат част от българската армия.